Целулитът има три основни форми и всяка от тях изисква различен подход. Знаеш ли коя е твоята? Ако кожата ти е мека и при натиск се получава релеф, вероятно имаш воден целулит. Това е резултат от задържане на водата и лош лимфен дренаж. Решението – Body Shaper сашета с отводняващи билки. Подпомагат лимфния поток, изчистват излишната вода и ти дават усещане за лекота. Мека отпусната кожа с видими бучки – това е мастен целулит. Причинен е от забавен метаболизъм и натрупани мазнини. Решението – Body Shaper гел със съгряващ ефект. Активира циркулацията, стимулира разграждането на мазнините и изглажда кожата. Твърд, болезнен предопир и дълбоко вграден. Това е най-устойчивият тип целулит – фиброзен. Често е резултат от стари натрупвания. Решението – постоянна употреба на Body Shaper гел плюс масажна техника. Работи в дълбочина, омекотява тъканта и подобрява видимо текстурата на кожата. За мен беше важно първо да открия какъв е моят тип целулит. И чак тогава открих решението. Body Shaper ми даде точната комбинация – грижа отвътре и отвън. И наистина има ефект.